Ние го наричаме наистина семеен празник. Да, и той е бил винаги такъв и в, в древност, когато говорим корена на, на празника, той се е чествал в различни дни от годината, в древност. Но винаги е бил такъв семеен празник. Въпросът е тук, дали ние ще сложим основата на това, дали ще честваме трапезата, или пък ще честваме идването на Христос, Неговия рожден ден. Ние много често правим така, че когато се събираме на, на трапезата, преди това сме минали през храма, за съжаление, само да вземем тамян, но не и да присъстваме на богослужение, което е изначално важно за православния християнин, и след това да отидем на нашата трапеза, да отдадем почет на, на Христос. Ние всяка година правим една и съща грешка. Честваме Христос рожденника, но не го каним да дойде на нашата трапеза. И тази грешка я повтаряме всяка година, като се улисваме да правим четен, нечетен брой ясти, като това няма никакво значение. Напротив, трапезата на православния християнин би следвало да бъде скромна, така както самия Христос е скромен. Защото Христос, нашия Бог, царя на царете, се роди в ясли. Той не се роди в дворец, не се е родил в прелести и почитания, а напротив, в ясла сред животните. Когато царя на царете се смири до толкова, първо да стане човек, второ да бъде в най-нишото стъпало на обществото. Така и ние трябва да взимаме пример не от кой да е, а от самия Христос, да бъдем първо смирени, второ, когато подготвяме трапезата, да знаем, че тя трябва да, преди всичко да бъде не богата, а скромна. Ако решим да направим богата, нека поне излишъка от тази храна да я раздадем на хора, които не могат да посрещат този празник с подобаваща, да кажем, трапеза. По-добре е така да направим, защото и ние предната неделя четохме една притча, която Христос казва на фарисеите и на книжниците, като казва, че богат човек поканил много народ на трапеза. И така всеки го намирал оправдание, като казвал, роди ми се син, или някак съвсем такива житейски неща. И отказвал поканата на този богат човек. И така този богат човек праща слугата си и казва, събери всички, които са отрудени, обременени, нуждаещи се, и ги покани. И той ги кани, събира ги и се оказва, че има още място. Той го моли да отиде и да събере още повече хора, които да дойдат и да уважат неговата трапеза, така се събират много хора. Христос ни показа първо това, че Царството Небесно е пълно с такива хора, които са отрудени, обременени, които също са поканени на трапезата. Затова казваме, че мнозина са звани, малцина избрани. Именно ние трябва да положим усилия да бъдем от тези избраните, да уважим поканата на Бога, да присъстваме на Божествената трапеза, именно по време на самото богослужение. И така наистина ще можем да наследим Царство Небесно.